свалиш това, няма да направи. Да му ми се вижда главата. Окей. Окей. Тук, аз започвам, така че ти можеш да включиш. Готово ли? Добре. Много чудеса сме чували, виждали сме и сме чували, но ако искате да знаете кое е най-голямото чудо е любовта на Бога към хората, към Неговото творение. Това наистина, колко пъти, сигурно не само аз и вие, сте си опитвали да обясните или да разберете Божията любов към вас и въобще към човешката раса, но никога не сте могли да разберете и дори да го изявите. Тя просто е, колкото Вселената не е обятна, колкото самия Бог не е обятен, толкова и Неговата любов е необятна. Но предполагам, че и вие сте имали наблюдение и аз съм наблюдавал, че Бог избира несъвършените. Той избира незначимите, неготовите, най-красивите, защото сте забележителни, защото сте праведни. Също не очаквайте от мене и аз да мога да ви дам но съвършено и пълно обяснение защо Бог ни обича. Но както Мойсей се опита да каже на народа колко Бог ги обича, и не знам колко е успял, като знам, че трудно е да обхванеш Божията любов, но Мойсей се опита в Второзаконие 7 глава, може да се запишете, от 6 до 8 стих. Ето какво казал на Мойсей и Мойсей го е казал и го е записал. Понеже ти си свят народ на Господа, своя Бог. Господ твоя Бог те избра, за да бъдеш собствен Него. Нито пък защото сте малобройни от другите народи. Избрал ви е заради любовта на Господа към вас. И понеже Той спази клетвата, с която се закле на бащите ви, затова Господ ви изведе с мощна ръка и ви изкупи от дома на робството, от ръката на фараона, египетския цар. Мойсей се опитва да обясни любовта на Господа Бога, не знам колко успя, и от тогава до сега хората се опитват да обяснят Божията любов към теб. И ако искаш да си отговориш, направи го така като мен. Той те възлюби, защото те възлюби. Не знам друго какво да кажа. И това е заключението. Необяснимата любов на Бог е най-великия факт в Вселената. Не търси причина, човече. Никой не може да я обясни. Не търси причина защо те обича. Просто повярвай, че те обича. В 1 Йоанна 4,16 казва: ние сме познали и сме повярвали в любовта на Бог, която има към нас, и който стои в любовта, стои в Бог и Бог стои в него. Колко интересно! Ние сме познали и сме повярвали в любовта. Ние сме познали любовта. Не можем да си обясниме защо и колко ни обича. Но сме познали и сме повярвали в Неговата любов, която Той има към нас, и който стои в тази любов, която си познал. И Бог стои в него. Знай го, брат и сестро, и го вярвай. И тази вечер и аз в една слаба мярка ще се опитам да ви дам един стандарт. Не мярка, а един стандарт, с която да измерите любовта на Бог, която има към тебе
и към мене, брато и сестро. И тази любов е видима и проявена къде? На кръста. Ще започнем с две притчи в Матея 13 глава. Матея 13 глава има две притчи. Първата е от един стих, втората е от 2 стиха. 13 глава, 44 стих е първата притча. Тя е само от един стих. Небесното царство прилича на имане скрито в нива, което човек като намери, го скри с радост и в радостта си отива, продава всичко, което има и купува онази нива. Ще се спрем на първата притча за сега. Чувал съм, предполагам и вие сте чували различни начини на тълкуване на тези две притчи. Те могат да се тълкуват наистина по различен начин. Но ето ще ви дам и още един начин на тълкуване, да го добавите към другите, които сте чували, и вие сами ще решите кое тълкуване най-много ви допада, за да разберете Божията любов към вас. И чрез тези притчи, които аз разтълкувах, разбирам Божията огромна любов към мене. И нека Святия Дух днеска да говори в сърцата ни. Единият начин, за да разберем любовта на Бог, е като се опитаме да разберем. Това е много важно. Ако искаме да разбереме все пак любовта на Бог, поне частично, защото никой не може да разбере тази огромна, необятна любов, но нека да видим как и колко е платил за нас. Когато си купуваш, пасторе, един костюм, нали, ти му виждаш цената и можеш да кажеш, струва 400 евро. Има си цена. И сега ние ще се опитаме да разбереме от малко до малко. Мойсей не успя, теолози не успява, няма човек на земята нихи, който да е успя да покаже необятната Божия любов. Просто вярваме и толкова. Както казва Фиона, вие чухте и повярвате в тази любов. Да опитаме да разбереме как и колко е платил Той, за да ни изкупи от греховете. И ако разберем цената, поне някаква минимална представа ще имаме за тази необятна любов. И както казах, ще разгледаме тези две притчи от Матея 13 глава, от 44 до 46 стих, за да разбереме ние колко сме скъпи за Него. И колко е платил, за да ни изкупи. И двете притчи, брати и сестри, говорят за един мъж. Един мъж, който е оценил намереното съкровище. Той го оценява. Намира и оценява. Толкова скъпо го оценява, че се прибира в къщи и решава да продаде всичко, каквото има, само и само да придобие това, което е намерено. И въпреки скъпата цена, която му поискаха, той беше безкрайно щастлив. Обикновено ние, когато пазаруваме нещо и видим малко по-висока цена, не се радваме. Но той се зарадва. А пък аз изградих една философия от моя приятел евреин. Когато можеш да си купиш скъпо нещо, радвай се. Защото можеш. Амин. Нали? И сега малко ще те пошегувам. Ако искаш да си купиш нещо без да гледаш цената, работи без да гледаш часовник. Това важи за работниците. Това да им кажете. Ако искаш всичко да си позволиш, да купуваш без да гледаш цената, просто работи без да гледаш часовник. Аз не съм на час. Така.
сега да погледнем Исус, точно като човека, който е направил покупката. Думата изкупил, вие знаете какво значи. Нещо, което е било твое, някъде си го заложил, загубил или какво си, и ти наново го плащаш, за да си го възвърнеш. Ето това е изкупуване. Купуване е за първи път, изкупуване е нещо, което е било твое и трябва да си го възвърнеш обратно. Съкровището бе скрито, но Библията не ни казва кой и защо го е изкрил. Но ако имаме малко представа от Ориента, от начин на живот по това време в Ориента, ще знаете, че тогава не само войни, но имало много разбойнически банди. Не сега, че ги няма. Влизали са по домовете и тъй като хората са пътували пеша, сиреч, много време им отнемало да отидат и да се върнат до някъде на гости, и бандити са влизали в домовете и са крадяли. И затова някой си човек е скрил вниманието си в нивата си. Това е един начин да приемем, че така е било, защото тогава живот е бил такъв по това време. Днеска има банки и сейфове, но тогава просто е нямало. Библията не ни разкрива кой е скрил съкровището. И тези хора, които са имали това съкровище, те са решили да го скрият. Но вече не знаеме какво се е случило. Дали бандити са убили тези хора, дали имало война и те са загинали. Но вече историята ни разказва, че някакъв човек, вървейки по пътя, минавал покрай тази нива и ако е било малко камъче, нямаше как да се спъне и ще го прескочи. Но изглежда било камъчето по-голямо и той докоснал с крак камъка и докосвайки с крак камъка леко се отмества. И той вижда ъгъла на един съндък. И решава да види какво има вътре. И дига само капачето и вижда. Да. И веднага затваря, приятели, пита чия е нивата, намира собственика и отива и пита. Искам да купя тази нива. Обаче толкова бил превъзбуден емоционално, желая тази нива, и продавача, вие знаете, че те имат усет тези неща и разбират, че ти искаш това нещо. Той видял, че този човек иска тази нива. А тази нива, всичките са знаели, че е нива, която ражда тръни и плодиви. Не е била засята, просто е била пустееща нива. Но тъй като този човек е искал тази нива и пита, кажи колко искаш. Хората, които чуват, си викат, недоумяват. За какво ти е тази нива? Тя нищо не ражда. А ти държиш да я купиш. Но той знае, че понеже е намерил, видял това нещо, това съкровище, той е бил мъдър човек. Ако го вземе и избяга, може някога някой да има претенции. И затова той решава да купи нивата и богатството в нивата остава за него. Затова той плаща цената. И почва да разпитва за цената. Продавачът му казва, скъпо ще ти я дам, по-евтино няма да ти я дам. И когато вече се спазарили за цената, човека, купувачът си е направил сметката. Да, има маси. Имаш позволение. Да. Ако трябва, вземете и тази маса, и тази, вземете и моята. Добре. Даже умножете столовете. Сложете столове покрай тези маси, за да не губиме повече време.
Добре, сядайте тихо, за да... Да. И сега. Хайде сега, съсредоточете се насам. Да не загубите това, което чухте до сега. Както казах, собственика Ники поиска чудовищна цена. Но тъй като той намери съкровището и реши, всякаква цена ще платя, но ще купя нивата. Не заради нивата, а заради съкровището в нивата. Ей, за това той ще купи цената. Ще плати тази висока цена. Заради съкровището. И сега си представете следната картина. Отива той в тях вкъщи, Миро, и казваш на Роза: ще купя тази нива. Какво? Да, ще купя тази нива. Но за какво ти е тази нива? Тя нищо не ражда. Ще купя тази нива. Искам да я купя. И колко струва? И когато и мъжът почна да говори на съпругата: ще трябва да продадем къщата, мебелите, фермата, дрехите, пердетата, кокошките, всичко, което имаме, ще трябва да продадеме, за да събера нужната цена, за да купя тази нива. Ти сигурно си полудял. Защо ти трябва? И тогава мъжът ти каза: изчакай и ще разбереш. И когато купи нивата, закарва жена си на нивата и показва съкровището и казва: ето защо я купих. Заради съкровището в нивата. И тогава жената въздъхна от невероятната стойност на съкровището в земята. Нека сега да разгледаме и другата притча. 45 и 46 стих. Небесното царство прилича още на търговец. Запомнете тази дума. Търговец е бил. Не е бил турист. Небесното царство прилича още на... И като намери, прилича още на търговец, който търсеше хубави бисери. Значи търговеца не беше турист, а търговец на бисери, който търси бисери. Това значи, че е разбирач. Това значи, че това му е професията и цял живот той се занимава. Затова той търси бисери. И като намери един скъпоценен бисер, отиде, продаде всичко, което имаше и го купи. Подобна е като първата притча, но има разлика. Много е важно да разберем, това го запомнете, който записва. Този човек не е бил случайен човек, не е бил пътник, не е бил турист. Той е бил търговец на бисери. Цял живот с това се е занимавал. Абсолютен разбирач. И един ден той се натъква на този невероятно красив бисер. 13 глава на Матея, ето записано е всичко. И двете притчи са там. Просто търся. Ама мога да намеря едно бисерче да ви покажа. Ще ви покажа цялата връзка. Той вижда един бисер и понеже е познавач, си каза: това, което намерих, просто трябва да го имам. Аз искам да притежавам този бисер. Гледа този бисер, държи го в ръце и си казва: ти си толкова красив. Ти си невероятно красив. Бих ви
посъветвал сега да си представите, че вие си този бисер в ръцете на Господа Бога. Ти си толкова красив. Перфектен си. Трябва да ти притежава. Колкото и скъпо да ми струваш. Ще платя. Готов съм да платя всяка цена, защото си струваш. И решил, и го е купил. И отново казал му мъжа. Цената, която Исус плати за да ти изкупи, струваше ми всичко. Изглежда лудост да платиш за едни грешни хора, за едни безбожници, за едни хора от Бога, ти да платиш всичко, каквото имаш. Ако искаме да разберем предложението на тези две притчи, съкровището в нивата, това са хората в света. Той иска тези, които са хората. Точно така. Той има милиарди планети. Те са все негови. Така че той е платил целия свят, но не заради планетата Земя, а заради съкровището в планетата. Той искаше съкровището в света. И сега, кое е съкровището? Божиите избрани. Но за да притежава това съкровище, той не може да го притежава, ако не купи нивата. Той не може да ни притежава нас, ако не плати целия свят. Струваше му всичко. А всеки един бисер в тази притча, брати и сестри, една душа. Не цял съндък съкровище. Само един бисер да беше намерен, който си ти. Той пак би платил тази цена за тебе. Той пак би отишъл на кръвта си. Затова и неговата кръв беше единствената цена, която може да се плати, за да си купи бисерчето. И казва в Деяния 20-28 стих, 20 глава 28 стих, Бог казва, предупреждава ги за тяхната отговорност. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, на което Бог ви е поставил епископи, за да пасете овцете на Бога. Скоро слушате тема за овцето. Исус е платил с кръвта си. Знам тези неща, че ги знаете и сте ги чували. Но като начало аз искам да стъпим на тази основа, тъй като вие ще се обучавате и ще бъдете подготвени за служители, които ще ходят и ще работите, за да знаете, че вие ще работите за хората, които Исус ги е платил с кръвта си. Това ще ви бъде мотото на първия урок в училището. Ние ще работиме за хора. Така че когато видите някого, затова в началото казах, колко ли пъти сме си мислили, че някой си не си струва да инвестираш в него. Но я вижте Бог кого избра. 12 души обърнаха света надолу с главата, а бяха прости хорица. Работиш за царството, да докарвате души на покаяние, хората да спасяват. Това е нашата работа. По този начин работиме за разширяване на Божието царство. И ние трябва да помним това нещо. Защото трябва да имаме един благоговеен страх. И Петър го обяснява в 1 Петрова 1:17. Ценна. Ти, братко и сестро, си безценен. Хората в света
са безценни. Затова Исус плати висока цена. И Той плати с кръвта си. И това е нашето мото. Това е нашият ентусиазъм, е истинската стойност на една от трагедиите на християните, знаете ли каква е? Казах нарочно една, защото има и други. Някои много се възгордяват, но ние не говорим днес за тях. Но една друга трагедия на християнството е, че те се подценяват. Достойни. Както казва 1 Петрово 1:18, не с злато, а с скъпоценната кръв на Христа, Божият агнец, без недостатък. Знаете ли какво значи без недостатък? Без недостатък значи без първороден грях. Това значи без недостатък. Запишете. Без недостатък значи Той бе предопределен още преди сътворението на света и бе изпратен за вас. Сидеш, Той знаеше, че човекът ще се провали и че само Спасителя може да изкупи хората от грехът им. И затова с благоговеене мога да си представя, ето тази картина, можете ли да си представите? Отец казва, дали да създадем човека? Синът му казва, татко, създай го, ще имаме прекрасно взаимоотношение, ще имаме разговор с кръста. Сидиш, Бог знаеше преди сътворението, че човека ще сбърка. Но въпреки това, Той реши да ти създаде. И тази вечер, точно тази вечер, искам, братко и сестро, искам да разбереш, че ти си много, много важен за Него. Той, който бе богат, стана беден заради нас. Знаете ли? Даже стана от цар, стана син на дърводелец. След това стана скитащ проповедник. Умря на кръста гол. Нямаше дрехи. Даже нямаше гроб собствен. В гроб на заем го погребаха. Даже нямаше платнище, плащеница да го погребат. Взел и аз. Така, с нашите слабости, с нашите провали, с нашите разочарования, с нашите страхове, с самотата ни и всичко, което можеш да изброиш, умря за теб. И само аз да бях на тази планета, или само ти, братко и сестро, Той пак би го направил. Защото Неговата любов, както е за целия свят, така е и за мен, и за теб. Той пострада за нас на кръста. И знаем, че цената е много висока. Затова е Христос те потърси и те намери, защото плати скъпо. Една вещ, която е платена скъпо, ти я търсиш. Докато я намериш, няма да я оставиш. Затова тази вечер ние сме тук. Защото Той ни е довел тук. За да имаме тази вечер среща с Него. И мислете за вас по този начин. Търговец на бисер си казва: ти си прекрасен. Ники, Тони, Митко. Този бисер. Защото той и днес ти казва: аз те обичам и не съжалявам, а напротив, радвам се, че умрях за теб. Но ако е трудно да повярваш в това нещо, аз ще се моля. От умът си, братко и сестро, отстрави го настрани. Сега си представи, затвори очи и си представи, че точно ти си този бисер в ръката на Бог. И си спомни добре, че в ръката, която те държи, ти струваш всичко, което имах. Но си струваше и се радвам, че платих цената за теб. Господи Исусе,
Кажи му благодаря ти, че умря за мен. Че даде себе си на кръста. Пак заради мен. Цел да ми купиш. Господи, аз ти принадлежа. Аз съм Твой, защото ме плати. И знам, че никога и за нищо на света няма. Защото ти плати. А ти плати, защото наистина аз съм сътворен от Тебе, красив по Твое подобие. И защото ти си красив, и аз съм красив. И защото аз съм красив, ти плати за мен. И сега, Господи, аз искам да участвам, Господи, за намиране на останалите перли загубени в света. Запомнете го, мили хора. Каква е нашата работа? Нашата работа е да вадиме перлите, да ги вадиме от пръста и да вземеме, да ги чистиме с кръвта на Исус, да ги полираме и да ги представиме. Кажи на човека до тебе: аз не съм отхвърлен. Аз не съм нежелан. Аз съм скъпоценен за Бога. Бог ме плати. Висока цена. Продаде всичко. За да ми изкупи. Аз съм Негово притежание. И ще живея за Негова слава. Бог да ни благослови. Нарочно подбрах тази тема да бъде първата, за да може ти да видиш своята стойност и ти да видиш неоткрити. Силиш още не са доведени до спасение. И когато никога да не забравяме, че тези хора, колкото и незначителен да изглежда на нашите очи, човека от улицата или където да го видите, той е ценен в очите на Бога. Перла платена, само че е още в калта. Но ще ви кажа едно нещо. И в калта бисера се мисля.